Ники. Агу. Кажи ми. Микачи. Да, мамо. Агу. Ку-ку. Ей. Агу. Ку-ку. Агу. Кажи, мамо. Ако да бати мичи. Бати Мичи яде бомбон. Я се усмихни. Ще залепнат зъбите. Усмихни се. Мичи. Митко. Митак. Усмихни се, мамо. Изяде ли я? Хайде усмивка. Колко си хубав. Браво. Хайде, Ники. Я се усмихни и ти. Агу. Кажи, мамо. Хайде, усмихни се. Хайде, Ники. Чи ли искаш да се усмихваш? Хайде, усмихни се. Чудесен.